السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес първия петък е от 2019 година. Затова на всичките ахмади най-първо искам да кажа поздравя на новата година, че да стане мубарак. Нека тази година да стане мубарак за нас и Бог да ни благослови и да ни даде много успехи, но ние трябва да помним, че само да поздравяваме новата година на един на друг няма полза от това и нито това традиционно нова година да поздравяваме един на друг няма да има успех и няма да има благословие на Бога свързани с това, но трябва да обещаваме, че Бог, който ни е дал една нова година и ние гледахме слънцето на новата година и в това и нашите слабости и тъмници трябва да ги премахаме и да опитваме те да бъдат премахнати от нас и в миналата година, който имахме слабости и да обещаваме, че ще ги премахаме тези слабости и повече ще опитваме да имаме чиста промяна в себе си, заради което ние на обещания Масия алейхиссалату вассалам ние правихме неговия бейт. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място, разказвайки това, че един ахмади как трябва да стане, каза, че човек, правейки бейт, да не само това вярва, че той вярва в истина. И само с тази вяра ще има беркат и благословит на Бога за него. Той каза, трябва да опитвайте, че когато влязохте в този джамаат, трябва да станете добри, да имате страх от Бога и да пазите от всичките себе си, от всичките грехове, ден и нощ да станете, имате страх от Бога и вашите езици да станат меки и търсете прошка от Бога, в молитви да се молите пред Бога, когато ще спазвате молитвите и с добър начин да четете своите молитви. Той каза, че само вярата няма да даде полза на него.
Бог не се радва само с думите. В Корана Бог с вярата и прави свързан с вярата добрите дела. Амле сале, добри дела са онези, където няма никакви разногласия. Това е степен, това е начин. Ако ще през тази година ще опитваме да с всичките си усилия използвайки ще опитваме, тогава наистина тази година ще бъде благословен за нас и много беркати ще докара за нас. Ако не е така, както ви казах, да поздравяваме новата година, това ще само стане една традиция. Първата нощ на новата година, тахаджуд намаз и да четете фаджр намаз, това не е достатъчен за цялата година. Този опит, това трябва да стане постоянна работа през цялата година. Нека Бог да ни даде възможността за това и в наистина в нашите собствени живот тази година докарва много благословите на Бога и да гледаме развитието на джамата. И след това сега ще се обръщам към втората тема, както ние знаем, че от януари започва годината за вакфе җадид и в първия или втория петъчен проповед и разказваме за вакфе җадид с благословите на Бога, жетва за парите. Това е една много хубавия атрибут на джамата на обещания Масия алейхи салам. В тази епоха обещания Масия алейхи салам чрез Корана и чрез заповеди на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той ни е дал знание как да жетваме парите си по пътя на Бога. В Корана на различните места Бог се обръща нашето внимание да харчим своите пари по пътя на Бога, а не само заради това, че Бог се нуждае от нашите пари. Заради това, че чрез това ще имаме ние полза и колективно ще гледаме развитието на джамата и ще има полза за джамата. Бог казва в Корана, да се боите от Бога, колкото е възможно за вас, и да слушайте, и да подчинявате, и харчете. Това е добро за вас. И които ще бъдат спазени от скъпността на душата, те са онези, които ще имат успех. И в другия стих каза, ако ще дадете хубава заем на Бога и хубава част от своите пари ще дадете, Бог ще увеличава за вас и ще ви прощава. И Бог е много опрощаващ и милосърден. Затова Бог обратно дава много на онзи, който харчи по пътя на Бога. Чрез тази жетва на пари има полза индивидуално и има и свързан развитието на джамата.
И чрез това ще има развитие на членовете на джамата. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да пазите себе си от скъперността. Заради този нехубав начин са унищожени преди няколко народи. И така той каза да пазите себе си от огня, даже да харчете само половин фурма по пътя на Бога. И ако ще дадете по пътя на Бога, това ще ви пази от огня. Тези ятви за парите са за това, че ние ще имаме полза от това, разказвайки, обръщайки нашето внимание към тази тема. Обещания Масия алейхи салам каза, не е възможно за вас да обичате на парите и да обичате на Бога. Само с един може да имате обич. Кисматливи са този човек. Той да обича на своя Бог. И ако някой от вас, обичайки на Бога, ще харчи по пътя на Бога, тогава аз имам доверие, че в неговите пари ще има повече благослови на Бога от другите. Защото парите не идва себе си, това идва с желанието на Бога. И онзи човек, който заради Бога, една част изостави заради Бога, той ще получава благодат на Бога, но онзи човек, който обича на своите пари и така не харчи, както трябва да харчи, тогава този пари ще бъдат изчезнати от него. Той каза да не мислите, че с вашия опит идват тези пари. Тези пари идват от Бога. И да не мислите, че давайки една част или с другия начин, служайки и да правите, че вие сте велики пред Бога и пред неговия пророк, това е неговата добрина, че той ви вика за тези ятви. Тази работа идва от небето и вашето служене е за вашето добро. С благословите на Бога и тази душа за жертва по пътя на Бога, и които дойдоха в бейт на обещания Масия алейхи салам, те мислиха за това и те се обръщат внимание и раздават по пътя на Бога много, а не само тези, които са стари Ахмади, новите Ахмади също, след правейки бейт, те разбират душата на тази ятва за парите. Има и такива, които са много бедни, но за харчат по пътя на Бога, те не искат да изостанат зад от другите. И така ятват, както по времето на обещания Масия алейхи салам, неговите последователи ятваха. И за който обещания Масия алейхи салам тогава каза, че аз на моя джамат на обич и преданост се чудвам, че има и такива от тях, които са много бедни. Той е дал пример, както Мия Джамалуддин, Хайруддин, Имамуддин Кашмири, че те живеят до моето село. Тези трима братия, че те работят за само 2-3 яни, но те постоянно раздават пари по пътя на Бога. Те участват в данъка закат. Това е харчане на тези великите хора за религията. Днес техните потомства имат много луксози и развития, както ви казах, че тази душа ние също гледаме няколко места. Но много места има такива, където гледаме. И в далечните места, бедните Ахмади, там също гледаме тази душа, който заради по епохата на обещания Масия алейхи салам след 100 години се раждаха или станаха Ахмади.
И те никога не срещнаха с халифа на епоха, но обичта за религия и подчинението на халифа и с обещания Масия алейхи салату вассалам, с него изпълняват обещанието си и изпълняват бейт и жертва за религията. Тази душа толкова е силна при тях, че се очудваме. Ако само ще гледаме тази душа, то е достатъчно, че обещания Масия алейхи салату вассалам е истинския пророк. Тази душа и желание, освен Бога, никой не може да сложи в сърцата на хората. Има няколко примери, случки, ще ви разказвам няколко от тях. От Гана един приятел, пинг-понг господин. Той каза, че преди няколко година заради своето учение 5000 паунда трябва да дам. И там имаше работа, но аз нямах толкова заплата. Ако щеше да събирам цялата година пари, цялата заплата, нямаше толкова пари. Аз взех от банка 3000 паунда и 40% дадох само за този заем, който взех. Но аз дадох моята чанда за цялата заплата. А не гледах, че 40% давам обратно на банка. Но там в Гана, че там мисионер каза за обещание за вакфедит, в джоба сложих ръце. Там имаше пари в моя джоб, но аз мислих, че ако това ще дам по пътя на Бога, тогава за работата нямам пари да пътувам за работата си. Той каза, че аз дадох всичките пари по пътя на Бога и се върнах от джамията към дома и получих от банка съобщение, че в моя банка дошли са пари, те бяха по 5% повече. И както ви казах, Бог дава повече. Той каза, че мисля, че това е грешка от банка и те ще обратно ще вземат, защото заплатата беше дошла в моя банка, но втория ден, когато отидох на работата, знаех, че този от държавата получих тези пари, които бяха от миналите месец. Много бях благодарен на Бога, че въпреки имах страх, че Бог ми дал желание, сила и дадох парите си по пътя на Бога. И сега веднага се обръщам внимание. Той живее в Африка и отдалечено място. Буркина Фасо е на друга държава, където хора говорят френски език. Мисионер пише, че Бог дасо едно място, един град, един нов млад момче, нов Ахмади. Дин Сахиб беше болен и той вземеше хапки, таблети, имаше болка в неговата глава. Той каза, че искам да давам по пътя на Бога. Той каза, че колкото е възможно за теб, дай по пътя на Бога, да вакфездит. Той каза, че колко е хубаво да дам по пътя на Бога. Мисионер каза. Той плати този чанда по пътя на Бога и се върна. И след няколко дни пак той се върна в джамията и каза, че аз бях болен. Но беркат от това раздаване на данъка закат, сега съм много, имам лек и сега не пия хапчета и сега съм лек от Бога и той повече дал по пътя на Бога и се връща внимание към да се моли. Преди това той така беше, че той мислеше да само убие себе си. От Великобритания има един господин. Той каза преди няколко време и казаха на мен да по телефона да дам вакфездит. Той каза миналата година толкова дадох и аз обещах, че повече ще дам. Аз нямах пари в джоба. Се молих на Бога, че нека Бог да ми даде пари от някъде. Той каза след 2 седмици от
Tax Department получих писмо през годината. Повече дадох текст на държавата. Те се върнаха. Аз съм акаунтант и знам, че колко текст има, но това беше чудо от Бога и той поправи тези неща за мен, защото аз колкото трябваше толкова текст дадох. И аз се обадих на моя президент за чанда вакфедит каза и каза, че мината година толкова дадох. Аз повече обещах и същия ден нямах пари. Пак мислих, преди от такса ми се върна пари и сега откъде ще вземам пари? Нямам пари сега. И пак се молих след една седмица. Аз гледах моите документи. Аз гледах една сметка. Имаха няколко неща. Аз се обадих на тази фирма. И тази фирма и каза, дадоха карта за припейд. И там имаха повече пари, колкото аз трябваше да дам по пътя на Бога. И така Бог прави и аз раздадох по парите. А не само има в Африка тези примери. Такива има примери тук, онези хора, които с добро желание искат да ядат по пътя на Бога, Бог ги помага. От Буркина Фасо Бишарат Али Сахиб каза, той е мисионер. Боромор регион един нов Ахмади. Огне Адам Сахиб от мина година, ко казахме да даде чанда по вакфедит. Този пари, който даваше на ходжа, той дал тези пари по пътя на Бога. Той каза, че преди, когато бях и преди дадох на ходжа, неговия баща се ядосва от него и каза, че вземи този част на земята си отделен от нас. Тази година той сади и много хубава реколта Бог му дал. И въпреки, че бяха много дъждове, но там, където имаше много вода, това неговата реколта пак Бог пази. И другата реколта на неговото семейство беше унищожена. Той пак помага на своя баща да сади отново тези семена и той дал част от своята земя на своята баща. Неговия баща беше мусулманин, че той каза, че ти си дал по пътя на Бога парите си, за това Бог ти е благослови за това. И също каза, че вашия джамаат е истинския джамаат. Трябва си твърд. Аз не мога да изоставя на моя ходжа. Има стари традиции, заради които така правят. И тази година този млад момче обещал повече чанда. Гамбия, Кян дистрикт, едно село, враговете на джамата. Те опитваха, че членовете на Ахмади да изоставят Ахмадия джамат. И те имаха няколко успех. Един Ахмади член, Бялу, каза на нашия мисионер, че врагове много опитваха, заради преди това аз не бях много актив Ахмади, но сега давам за чанда вакфеди терикидит и също участвам в васият. Враговете искаха да унищожават на джамата, на тази враждебността дадоха сила на нас и ние станахме по-хубави Ахмади. Гини Канакури има една държава, там един господин Акуби каза, че мисионер инчарж в моя проповед за вакфедит, където разказахме за ятви за хората по пътя на Бога. Тези примери действаха на моето сърце. Следващия ден отидох в Сера Лун за бизнеса. Аз имах само $300 за пътуване и имах нужда за парите. Но въпреки това аз $300, $100 и сложих в един палик и тези ще дам в кредит и върших другите работи. И забравих да изпратя този палик. И след 9 часа един човек дойде в моя офис
и давайки една плик каза на мен, че вашия приятел изпрати на това. Когато отворих плика, там имаха $300. Той пише: отиваш на път, това е помощ за теб да пътуваш. Аз веднага разбрах, че аз не изпратих моя $100 и повече Бог ми е дал от това, което аз исках да дам. И хвалих на своя Бог, че той ми е дал възможността, че аз съм член на този хубавия джамаат на обещания Масия алейхи салам. Така Бог увеличава вярата на хората. Обещания Масия алейхи салам каза: те разбират, че пари идва само от Бога. Бенин, регион Бойко, мисионер пише: един джамаат от регион Бенко, президент Амуми, Хунга Джексон, господин каза, че той имаше заем, много голям заем, не можеше да върне тези пари. И по това време мисионер каза да се дадеше, сега годината свърши. Онзи човек, който не е дал по пътя на Бога, той бързо трябва да дам. Президент каза, че аз нямах пари, но имах желание, те трябва да дам чанда по пътя на Бога. В джоба, който има 500 франк, дадох по пътя на Бога и се върнах от дома и се молих, че как ще дам заем обратно платя. Следващия ден имах нова работа, която за няколко дни, и заплата беше повече от моя заем. И няколко години работех и много пари имах, дадох се парите обратно, откъдето взе като заем. Това беше бъркат на този чанда, който дадох по пътя на Бога. Тези хора не мислят, че това случайно става. Те мислят, че наистина Бог помага на тях. От Мали регион Каско мисионер каза, но Мохаммад Абу Бакр каза, че приемайки джамаат Ахмадия, много благословит на Бога гледах за чанда. Моя един син ставаше болен по времето на дъждове и взех отпуск от своята работа, но от когато дам чанда по пътя на Бога с благословението Бога, той никога не става болен. Аз нямам съмнение в това, че това е само и само е бъркат и благословие, че харчик по пътя на Бога. Every Coast от регион сам предо мисионер пише от едно село Кайн Фиса. Няколко хора приеха Ахмадия джамаат през годината. В ноември 2008 година отидох в този джамаат и останахме през нощта там и проповядвахме. И неахмади много хора участваха в това събрание. И след това един Ахмади джамаат се молихме фаджр намаз, където ахмадите участваха. И няколко ахмади след дърс казахме, че следващата година е за вакф дид, последният месец. Всичките ахмади трябва да участват. Затова след това хора се отидоха в своите къщи. Аз мислех, че хората са много бедни. 5000 франк сифа може би те ще плащат. И това се стане достатъчно от тях. Но когато се върнах, аз се очудвах. Когато един човек дойде при мен и каза, че ние съжаляваме, че реколта не е готвена и сме бедни, затова само 17 000 франк сифа ще дадем. И каза, че се молите, че нека Бог да сложи беркат в нашия бизнес и търговия, тогава повече ще дадем. От Индия инспектор Сахиб Икбал, господин Икбал пише,
към Реди Джамат, заради вакфе отидох. Един младо момче дал 100% своето обещание и след това получих новина, че той получи от много голям сума, който той чакаше от 8 години, че той беше отчаян, че няма да той получи тези пари. И неговата работа ще стана постоянна работа и той много се радва, че това е беркет от това, че който харчик по пътя на Бога. И сега той каза, че всяка година и 15 дни заплата ще дам във вакфе. Румъния, който е източна Европа, Крим Сахиб пише, че има Ахмади, който шие дрехите, той постоянно раздава по пътя на Бога и много се радва, когато той плати по пътя на Бога. Винаги той дава на време чанда и с много добър начин, сложейки в един палик или изоставяйки в и пише на плика, че това е ятва заради Бога на парите. Той написа едно писмо на мен. И Раби Сахиб каза, че той с благословението на Бога аз платя по пътя на Бога. От когато раздавам по пътя на Бога, аз гледам, че когато плащаме заради Бога да се радва от нас, много беркат има в моя дом и семейство и повече имам заплата. От една страна от джоба извадя заради Бога и в другия джоб Бог сложи повече от когато това дам. И повече хора, клиенти идват при мен. Тези са онези хора, на които Бог в тези държави, в европейски държави, живеейки тук, въпреки че те работят, те се обръщаха внимание към Ахмадия Джамат и приеха Ахмадия Джамат и давайки, благословейки на своята благодат, увеличава тяхната вяра. От Индия инспектор се пише Джамат Джайпур един Ахмади, който беше учител в един приват училище и казахме да даде пари. Той каза, че вие трябва да плащате 5000 рупии. Той каза, че аз съм учител, откъде ще ви дам толкова пари? И казахме, че Бог ще ви даде възможността. Когато отидохме тази година пак с него, той стана ректор за това училище. Той каза, че толкова имам благословението на Бога, че аз купих това училище. И казахме, че повече трябва да дадете по пътя на Бога, че Бог да ви даде повече училища. Той каза, че сега говоря да едно друго училище ще купя. И той казаха, че вземете. Сега инспекторът каза, той има 4 училища. Преди той имаше малка къща и сега той има 300 етажи къща. Един етаж той е дал за петичната молитва. Това благослови идват заради това, което хората харчат по пътя на Бога. Заради това тяхната вяра става по-силна. И Миса ибн Агерия каза в декември и нашия един тим за проповед отидоха в Субъл таун и молия не далеч от град, но няма как да пътуваме и път е много труден и ние три мости, монки мости, мемунски мости отидохме там, след молитвите проповядвахме, дадохме съобщението на обещания Масия алейхи салату вассалам, селта за Джамат Ахмадия разказахме. Един господин Мухаммад Усман стана и каза, че той гледа един сън. Преди няколко години гледах в съня, че небето падна и им хората плачат. По това време една кола идва, в който бели хора седнаха. Те викат на нас, елате пари нас. Ние ще ви дадем спасение.
И това сън свърши. Аз мислех, че какъв е този сън. Вие дойдохте и разбрах тълкуването на този сън. Той каза, че аз съм сатар. Първия път в живот и белите хора гледам, че които проповядват за исляма. Там всичките хора приеха джамат Ахмадия, правиха бейт. И беше край на вакфеди, казахме да се обръщат внимание към вакфеди. След бейт, когато казахме за чанда, те дадоха чанда също. И така увеличава тяхната преданост и вяра. Съдър Лъжна Канада каза в едно събрание една жена, каза 12 годишно момче имаше награда $80. Тя искаше да купи нещо, но секти вакфе когато каза, тя дал всичките пари по пътя на Бога. Бог и дал толкова пари. И Абдусалам Сайенс Фейр тя взе първото място и тя получи $300. И така Бог увеличава вярата на това момиче и бъркат. Няколко деца Fortnite нова харчат парите в тази игра. Родители трябва да ги спират и организация също трябва Фарулем ди особено. Те купат карти от различните степени. Артикъл беше. Има такива групи, има. Кои на децата те казват, че ще им дадат карти и банк акаунт на родителите, те вземат номерата и след колко месец родителите знаят, че нямат пари в акаунта и така това е като те не само харчат повече време, те мислят лошо, няколко родители също имат вреда. Трябва да пазят от тези неща. И Бог, който къде се обръща внимание, че да харчите по пътя на Бога, тази душа трябва да има в децата, особено за децата, при децата. Индия, инспектор Сахиб пише Карнатик Суба, беше един рефрешер курс в това. Наиб Назам Мал с него участвах. Наиб Назам Мал каза в къщата на мисионер, че в Керала има много дъждове и много вреда има. Затова може би имаме проблеми да имаме пари от Керала. И излизайки от къщата, той 100 рупии даде като подарък. И път, когато отидох в този джамат, и децата на Молем Сахиб, тези същите пари, които те взаха като подарък, те дадоха в Кедждид и казаха, че има наводнение в Керала, затова вземете тези пари от нас. Въпреки те са малки, но те уяваха да дадат пари по пътя на Бога. От Великобритания една жена каза, пред 2010 година приеха Ахмадия джамат заради бейт. Изгониха на мен от къщата, нямах работа. Много срамувах, че не можах да дам по пътя на Бога парите. Първата година това не е дължително, ние тия каза, че аз притесних, но обещах, че когато ще имам работа, че кога прави бейт, от този ден ще дам чанда по пътя на Бога. След няколко месец имах работа и започнах да дам пари по пътя на Бога. С благословите на Бога, харчане през една година 3 пъти моята заплата беше увеличавана. И след няколко месец моите родители, които откъсваха отношение с мен, с тях имах отношение пак отново. Сега имах много хубава отношение и имах сватба също. И сега аз имам всичко, което желая. От Лайберия, Кеп Маунт
County мисионер каза и Медина джамаат казахме да дадат чанда във вакф. Една жена, много хубава добра жена, Ахмади Мусара Сайба каза, че когато вие казахте да ятваме по пътя на Бога и има беркат, ако ще харчаме за вакф джадид, другите хора дадоха пари, но аз нямах нищо. Не можах да участвам. В миналата нощ гледах сън, че вие пак дойдохте и аз $100 либериан дадох по пътя на Бога. И на сутрин се очудвах, че нямам пари. Откъде ще дам тези пари? Но Бог така благослови. Един човек дойде и $500 либериан дар на мен. Той каза, че моя син изпрати тези пари на мен. И синът на тази жена, и така изпълнявайки своя сън, тя даде $100 либериан по пътя на Бога. Жените понякога има много такива случаи, много, че те поправят работата на мъжете, се обръщат тяхното внимание да харчат по пътя на Бога. Те мислят това повече в сравнение с мъжете. Абу Бакър Гини Канакри, той пише, той е президент на един джамаат и е земеделец, че приемайки Ахмадия джамаат, мисионерите се обръщаха моето внимание да харча по пътя на Бога, но малко харчах и моята жена повече раздаваше. И винаги постоянно тя раздаваше по пътя на Бога. И също обръща се моето внимание да харча по пътя на Бога, но аз казах, че когато ще имам много пари, тогава ще дам. Тя каза, че тогава ще има повече пари, когато ще харчиш по пътя на Бога. Така моята жена и със сила и вземеше пари и раздаваше по пътя на Бога. И когато раздадох пари и гледах, че благословите на Бога идват като дъжд, че моята реколта е повече от онези хора, които са опитани в земеделието. И Бог много плодове дава. И реколта тогава докарвам в къщата, когато и да първо дам парите по пътя на Бога. От Еврикос регионал мисионер пише, един господин Габло, който при Ахмади джамаат чрез нещата, след байт той постоянно слуша моя проповед и много проповядва по пътя на Бога. И той, купайки литература, раздава на неахмадите. Той работеше, имаше много хубава работа, сега той няма работа. И неговата жена помага на него за да харчи в къщата. Преди няколко дни той се обади и той каза, че 3000 франка сифа изпратя за чанда в кредит. Аз му казах, ти си беден, защото знаех, че по-малко да дайте. То е много вече пари. Сега има годишно събрание също. Той каза, че аз казах на моята жена, че 20 000 франк ще дадем, но моята жена каза, че ние трябва да дадем 30 000 франк по пътя на Бога. Той също участва в годишно събрание. Много места има, където жените раздават повече от мъжете по пътя на Бога. От Австралия един президент каза, един добър Ахмади изплати своята чанда и 30 Рамазан, когато казахме на хората, че дайте своето обещание, пак той отново сплати по пътя на Бога повече пари. Другия ден той каза, че аз вакф джадид по пътя, на който дадах, това Бог ми се върна в един ден. От 3 години аз работя. От миналите 3 години няма един ден, че толкова хората идват при мен и колкото когато дадох по пътя на Бога. От Индонезия има една случка, че се очудваме тези
разкази увеличава нашата вяра. Един нов Ахмади от 2016 година. Много хора станаха врагове на него и семейството му и те убиха също на него и казаха той да изостави джамата. Той забраниха, че той не може да се срещне с мисионер. И мисионер каза на него, че тези проблеми идват, когато някой приеме Ахмади джамат. Той каза, че аз се жертвам по пътя на Бога, че колко враждебност ще има. И също казаха за него, че колко е важно той да раздаде по пътя на Бога. Той след бед веднага започна да даде по пътя на Бога. Той нямаше работа. За малки работа, които той получаваше пари, веднага той раздаваше по пътя на Бога. И скривайки от хората, през нощта идваше в джамията на Ахмади джамат. Те хората не гледат, че той отива в центъра на джамата. И така той имаше връзка с центъра на джамата и раздаваше по пътя на Бога. Има и друга случка. Човекът, който не е Ахмади, как Бог каза на него, от Мали джамат мисионер пише за вакфе идид, радио Ахмадия. Моя проповед излъчваше от миналата година. През това време Шива град 45 км далеч, едно село, шеф на село каза, че елате при нас и проповядвате. Когато идохме за проповед, шеф каза с много добър начин, когато халиф на епохата за вакфе идид разказваше случките на различните държави. Тези действаха на нашите сърца и ние съжалихме, че слушахме и гледахме на радио, че защо не участвахме в това хубаво учение. Затова се обадих на вас, че правим програма за проповед с благословението на Бога. 58 хора приеха Ахмадия джамат. Те 1000 франк и реколта дадоха по пътя на Бога. Бог с различни начини разпространява съобщението на обещания Масия алейхиссалату вассалам и също дава тези хора на джамата, които помагат с добър начин. Бенин регион мисионер пише от Локоса. Един джамат от Локоса за вакфе идид чанда казахме на хората и имахме регионал събрание. Също казахме хората да участват. Президент джамат господин Гафар каза, че дойде при мен и каза, че той изостави събира няколко пари за събранието, но чанда е важно какво да правя. Аз му казах, че участвайте в събранието, Бог ще ви благослови и след това дайте чанда. След няколко дни той в събранието, той дойде и каза, че вземете тези пари. Аз каза на секретар Мал, дайте на него рецепт. Секретар Мал каза, че господин Гафар също е пари, който той се събираше за събранието. И с семейството си 15 км той пеша дойде. Те са онези хора, които Бог е дал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, който на Бога и на неговия пратеник салалаху алейхи ва салям и на думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам слушат и пречистват сърцата си. Те са винаги готови да ятват по пътя на Бога. Те са в истина онези хора, които в истина изпълняват своето обещание за байт. Ако сляпите хора, които нямат разум, те трябва да гледат, че тези хора, които ятват по пътя на Бога и с обещание Масия алейхиссалату вассалам, това не е доказателство, че Бог помага на своето обещание Масия.
и те имат зависи на разума си. Ако те премахат тези зависи, те ще гледат това доказва, че той е дошъл, обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл от Бога. Това е достатъчно за тях. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, който е дошъл да разпространява учението на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ако тези мусулмани ще имат разум, нека те да имат разум и да гледат това истина с благословието на Бога, тогава ислам, иншаллах таала, и ще победи целия свят много бързо, скоро. И сега, който има опетнение на името на мусулманите на исляма и така опетняват на исляма, и ще гледаме обратна картина, иншаллах таала. Но нашата работа е, че да поправим себе си, да се наведаме пред Бога и повече да се обръщаме внимание за проповед и да ятваме по пътя на Бога и да разпространяваме истината на исляма в света. Сега няколко неща ви ще представя с благословието на Бога. За 61 година, който свърши от 30 декември 2008 година, през тази година Джамат Ахмадия, членовете на Ахмадия Джамат 9.1 милион британски паунд ятваха. Те са 200,000 паунд повече от миналата година. Пакистан е на първото място. Освен това, първите 10 позиции държави, Британия първо място, Тереки беше, Германия беше, Вакфедит и Мисаев каза, че ние те са на първо място с много голяма разлика. Нека Бог да даде благослови на парите на членовете на джамата. И второ място Германия, Америка и Канада. Искам да казвам на Америка и Канада имаха много малко разлика. Ако те няма да опитват, тогава в първо място те дойдоха на трето място, може би ще идват по-долу. Канада четвърто място, Индия, след това Австралия, Индонезия, от Мидъл Ист имат Гана и Мидъл Ист има на 10-то място. И като членове и Канада първо място, и Свизерленд и Австралия. В Африка Гана на първо място, Моришиус, Найджерия, след това Танзания, Буркина Фасо и Гини. С благословието на Бога тази година Вакфедит 1.7 членовете на джамата, милиони джамата участваха. И този брой, който повече хора брой, и 123,000 повече хора участваха. Найджер е на първо място, Сиера Леон, Нигерия, Камерун, Бенин, Гамбия, Конго, Киншаса, Танзания, Либерия и Сенегал участваха. Чанда големите хора и атфал, те са различни две в това. Особено в Пакистан и Канада, това започва тази работа. Първите три джамати Лахор, Балган, Равва и след това Карачи. И Азла, Сиалкот, Исламабад, Файсалабад, Равалпинди, Sargoda, Gujranwala, Multan, Hyderabad, Mirpur Khas и Dera Ghazi Khan. Daftar Atfal, първите три джамати, първо място Лахор, второ Карачи и трето място Равва. И Азла, Исламабад, Sialkot, Rawalpindi, Sargoda, Gujranwala,
след това Хайдерабад, Дера Гази хан, след това Шехпура и след това Умаркот и Нанкана Сахиб. И колективно брой първите 10 джамати, Остър парк, Масджид Фазл второ, Бърмингъм Саут, Джелингъм, Бърмингъм Вест, Исламабад и Хейз, Бредфорд Норт и Нью Модърн и Гласго. Като регион, Лондон B регион първо място, Лондон A регион, Мидленд регион, четвърто Норт Ист регион първо, Дафтар Атфал за Великобритания Атфал децата, Бредфорд Саут първо място, Бърмингтън второ място, Гласго, Рохентън, Исламабад, Рохентън Вел, Рохентън Мичен парк, Бетърси, Нордърн Менън и Моск Вест. Пет джамати локал имарати Хамбург, второ Франкфурт, Висбаден, Морфелден и Валдорф и след това Дистенбах. Америка първо 10 джамати, Силикон Вали, Сиетъл, Детройт и Ливер Спринг, Център Вирджиния, Бостън, Далас, Лорел, Джорджия, Каролина и Ню Йорк. Като Канада, Амарат, Вон, второ Калгари, Пис Виледж, Бремптън, Ванкувър. И първите 10 джамати Бергун, Вилсър, Бредфорд, Едмонтън Вест, Сискатон Норд, Сискатон Саут, Монтреал Вест, Милтън Вест, Хамилтън Вест, Абътсфолд. За децата първите 5 месеци Дърхам, Милтън Вест, Бредфорд, Милтън Саут и Сискатон. В Индия които са Субаджат, Керала, Джаму Кашмир, Карнатика, Телангана, Тамилнаду, Малайзия, Вест Бенгал, Панджаб, Дели и Уттар Прадеш. И джамати Хайдерабад, Каликат. Те са на първо място, Кадиян второ, Патапрем, Каликат, Колкота. Хайдерабад на първо място, те написаха грешно Каликат на четвърто място, Колкота, Бенгалур, Чинай, Керолай, Ришинагар и Дели. В Австралия Касъл Хил, Мелбърн, Лонгварн, Педът, Мелбърн, Мастън парк, Бризбън, Едлейд Саут, Бризбън Логан, Кембра и Плимптън. За децата Австралия джамати има Билт, Едлейд Саут, Бризбън Логан, Мелбърн Лонгварн, Мелбърн Беврик, Бризбън Саут, Мазен парк, Монтройт, Касъл Хил, Мелбърн Ист. Те са написани на урду език. Може би ще има грешка произнасяне на имената, но те знаят тези джамати. Нека Бог участващи на всичките държави да даде благословение техните пари и в бъдещето те трябва да харчат повече по пътя на Бога. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم